хич не е удобно. Аз имам бутилка, ако искате. Ами, налейте. Значи това е било върба. Да, и виж как е одяла надолу. Но си е обелил. Да. Без причина. И така. Дайте да налей. Не, направо ти звъра. Помните ли миналата година по пътя за трите чуки? На три кладенци спряхме. На три кладенци, да. И казахме какво? И как пихме тогава вода? Коленичил. От извора се пие коленичил. Така ли? Така е. От уважение. Не може, защото ти се спрашвате. Не се знае защо. Кой кладенец беше това сега? Пастушец. Пастушец. Защото коня се е казал пастух. Да. Който из... Който е изровил тръбата. Да. По която се водоснабдявала крепостта. Пастух. Това ли е пастух в кладенец? Да. Пастушец.